И здравейте, приятели! Сега ще играем на любимата на доста деца Майнкрафт. Направих си обсидиан, имам вече портал към Ада и не се чудете как съм чупил обсидиана с кирка. Също не се чудете, че нямам и диамантена кирка. Без да исках вляза в Ада. И си загубих кирката, ако да се прави. Такъв е живота. Копаеш мина, правиш си диамантена кирка, отиваш в Ада, губиш я. Зомби свиня. Ей, почакай ма бе, младей бе. Почакай ма бе. Ей. Много зла бе. Не ме почака. Щях да я почерпя бомбонче. Ей, Захарче. Бе, никак не си мил и дружелюбен с мен. Искам да си взема Искам да си взема бляскащото нещо, ама не стигам до там. Позор. Добре. Внимавай, дам само пари. Ще си набера гъбка да си правя гъбена супа. Че знаеш ти как е. Правиш си супа от гъби, ядеш я, губиш я, после пак си правиш супа от гъби. Такъв е живота. Не, ти казвам. Мамо, куря! Не. Както ви казах, хора, такъв е живота. Гориш, умираш, губиш си златното килче от Ада. Връщам се. Само дано да не е нощ. Че кой нощ става лошо. Пак трябва да си сложа. Става нощ. Птичкам! Бягай! Така да видим златото ден. Вижте, хора, имам си карта компас. Гледайте, показвам ми къде съм. И сега съм в дома ми. Всеки знае. Ето, гъбена супа, идвам да се понахраня малко. Не, ще си я пестя. Ще бъде вкусна супа. Ще бъде вкусна супа. Нещо ми е съд. Чакай, че тук имаше малко прекъсване. Здравейте, приятели, имаше малко прекъсване. Мога да си направя някакъв бъбрик или там черво. Коте. Какво те? Черво ли, бъбрик ли? Не ми пука. Ебе, това. Вижте как едната супа се прави с такова. С различни видове гъби. Много хубаво. Вижте, напълних си чорбата. Да я сложа. В Ада много интересно, има много гъби. Вижте, като убих сусота да ми даде някаква червена топка. Видяхте ли? Не знам какво се използва. Ще я питам братовчет.
Но да си оставя килчето. Ще събирам и мога да си позлатя молко. Ама, не знам, не съм много сигурен. Имам и молко, ябълка, ама... Не знам, сякаш нямам желание. Въобще неща се правят отварите, ама все пак... Трябва ми първо... Добре, в ада съм... Добре, мога да съм в ада, отивам... Трябва ми огнени чудовища, ама да намеря първо замък. Ох! Що се махна? Но много ми е мъчно. Къде ще отидоха селяците? Ама според вас къде се отидоха долните селяци? Да, не мога да чуя. Ей, овцо, махни ми се от пътя, бе. Мишко. Айде, чао. Не, мисля, че ми трябва. Кълчим се. Опа. Същия портал е, нали? Да се озова някъде това, дето не искам. Ще отида натам да видя кой има. Гъби. Гъби. Сериозно, само гъби има. Абе, аз искам да има гастове, бе, хора. Гастове. Направя се към много интересно, се забавям нещо. На кой му дреми. Видяхте ли как? Сега се тичка. О, не, тичкането ще спре. Ще отида на другото. Някъде другаде. Като например на там. Дано на там да не се опърля. Защото кой харесва опърлените играчи? Много пясък на душите, да си призная, има тук. Не ме очудва. Но там има зомби свине. Аз искам зомби свине. Ау. Убима. Убима постата свиня. Да отидеш в ада, да те убият. Толкова съм разочарован. Но така е живота. Според вас долу има ли нещо? Според мен има само смърт, ако отида долу. Затова с удоволствие ще отида. Ще се опитам да се кача там горе. Ти, не се опитвай. Кой ще той гаст? Здрасти, приятел. Ти май си зомби селянин, не ме следвай. Не ме следвай, бе, ей. Няма. Не ме следвай, няма, бе. Да ме последвал. Не искам да има зомби фада.
видях гаст. Отивам фана бързо. Ще убия гаста и ще му взема. Бързо, не си отивай. Бързо, не си отивай, гаст. Идвам за теб. Ех. Видяхте ли хора от топките? Аз съм откривател, открих, че може и без меч да му отблъснеш топките. Не. Гаста ще си замени, докато му чака. Молете. Той Гаст е много досаден, не мислите ли, приятелчета? Ма видях друг портал до мене. Много интересно. Не ми пука. Ще го изтреба. Не! Той е много предвиден. Ще го убия. Сега като му облъсна тъпката мутрата и сегичка ще го оправя. Чакай 12 минути стана вече. Набързо. Ех, отблъсвам от топките, ама не го виждам. Много и кофти! Ма видяхте ли, отблъснах му топката? Адата е яд, Бегаст. Бегаст долен. Толкова си гаст, че напочна гъс. Ау! Как така? Ох, умрях. Много и кофти. Докарват мистенски газове. Не в буквалния смисъл ми докарват газове. Ех, много мразя гастове, мама. Много мразя гастове. Ще стане 15 минути. Няма да мога да го кача. Грозния гаст. Но го видях отблизо, мога да му отблъсна топката и ще му я отблъсна право в грозното нещо. Ще му я отблъсна право в пипалата. Аз го убих. Мили приятели, трябва да приключваме този епизод.